Водата в много от реките в басейна на Амазонка е достигнала най-низките си нива в историята на фона на продължаващата суша, съобщи бразилската геоложка служба. Река Мадейра, основен приток на Амазонка, е спаднала до едва 48 см в град Порто Вельо в началото на октомври. Други важни притоци, като Рио Негро, също са с рекордно ниски водни нива, алармират геолозите. Всичко това се случва на фона на големи пожари в части на Амазония, които усложняват обстановката още повече. Темата за последиците от сушата и климатичните промени в региона на Амазонската джунгла ще коментираме с Стоил Цицелков, политически анализатор и наблюдател на изборите в Южна Америка. Привет! Радвам се да се видим в студиото. Здравей! Какви са мащабите на проблема и защо темата за сушата в региона на Амазония трябва да ни вълнува? Ние като че ли сме свикнали да слушаме за така екологични катастрофи в Амазония и така привикнахме като общество. Това вече го слушаме, може би, повече от 5 десетилетия за това какво се случва там. Но в момента, така да го обясниме, в Амазония горе-долу около 17% от цялата джунгла е изсечена, от цялата дъждовна на гора, и според повечето учени, когато се премине 25, а ние стремглаво вървим в тази посока, казвам ние, защото основно голямото търсене на стоки от Амазония довежда до всичко това, което случва, така че сме виновни всички консуматори на евтини стоки. Казва, че някъде около 25% ще бъде точката, от която няма връщане назад. И вече така цялата зона влажна на Амазония, където аз съм имал щастието да работя и живея, ще изсъхне напълно. Ще стане савана. И това наистина превръща темата за Амазония не в локален, а в глобален проблем, с който трябва да се ангажираме всички ние. Къде можем да търсим позитивните моменти в темата за промените, които се наблюдават в този регион? Интересно, но в случая с Амазония, че това е един от най-големите екологични проблеми, за които знаем исторически, и общо взето е този, от който са се обединили най-много каузи. Такъв, който предизвиква огромен интерес, и според много учени знаеме на много срещи в ООН и на всички климатични срещи, Амазония е основна тема, заедно с други такива големи гори, знаем Борнео, Индонезия, Конго, например, има подобни, но най-голямата с огромно, с много-много повече Амазония. Това, което е позитивно, че вече сме научили много уроци. Защото вече знаем със сигурност, че човешката дейност и политиката, решения на хората в парламента, и то основно на една държава, в Бразилия, имат реално отражение върху климата, върху въздуха и върху това, което доскоро никой не мислеше за него, но върху живота на хората, които живеят в тази зона. Защото политиката, която така бразилското правителство има към тази зона. Защо се фокусира върху Бразилия? Бразилия има около 60% от територията на Амазония. Въпреки че 9 държави споделят басейна и притоците, все пак Бразилия е най-големия, така, и най-голямата държава, и най-силна икономика в тази част, и с най-голям дял. Така че още от 70-те години, когато те почват да окуражават хора да отиват там, общо дето казват, каквото успееш да си изсечеш, да си разчистиш, остава твое. Няма и данък за фермерите. Тоест от една политика на раздаване на земя, в момента точно обратно, Лула отново започва тези негови политики, с които беше известен, за големи резервати, зони за защитата. Това, което е позитивно, че вече имаме страшно много работещи. Аз даже си записах тук няколко, които най-много ми харесаха, но те са, звучат толкова лесно и елементарно. Това е, например, за връщане към тези традиционни култури, които се отглеждат там. Като човек, който съм живял там, мога да споделя, че плодовете, които ние дори няма имена, за тях са много вкусни, много така интересни, екзотични. И няма смисъл да гледаме ябълки там. Нещо, което се опитват големите компании. Няма смисъл да гледаме този европейски вид плодове в тази зона, която всъщност е богата на култури, които не са и толкова са много по-щадящи, не са толкова лоши за средата. Така че една от тези инициативи, например, ще дам пример с Франция, тя е първата европейска държава, която обеща до 2030 година да спре да внася каквито и да било стоки от зони, където има дефорестация. Има най-позитивно този огромен фонд, който се създаде за защита на Амазония 2008 година. Основно с пари от Германия, Норвегия, Швейцария, Великобритания и САЩ, разбира се и Бразилия. Той разполага с 1,2 милиарда и вече 610 са така готови за инвестиция.
По-интересно е, че той не минава без така противоречива информация, защото първия голям проект на Лула е всъщност да построи 900 км магистрала, път с този фонд. Ако се върнем назад, пак казвам до 70-те години, 72-та година, всъщност точно построяването на трансамазонската магистрала 4000 км доведе до... Това беше така, това, което позволи да се случи това обезлесяване. Това, което властите в Бразилия правят допълнително от известно време насам, е, тъй като част от Амазонската гора е в частни ръце, както стана въпрос, дадена е на компании или дори на частни лица, но това, което се изисква по закон, е едва 20% от територията, която всеки един притежава, да бъде обработваема, останалите 80% да бъдат съхранени под формата на гора, на джунгла. Но предвид достъпността на Амазонската джунгла като цяло, е много трудно да бъде контролиран този процес, да така държавата по някакъв начин да следи дали наистина тези територии не се обезлесяват прекалено много. Абсолютно. Проблем е и държавите, които подписаха миналата година, отново се събраха, след като 2009 не се бяха събирали, на тази трансамазонски пакт за сътрудничество, грубо го превеждам, който Лула организира, беше посетен от всичките представители на всички страни в басейна. Действително много трудно може да се следи кой какви ангажименти поема. Даже отново, пак казвам, има доста така противоречиво. Например, Еквадор изцяло спряха своите експлоатация на петрол в този регион, докато Лула обяви нова инвестиция от 68 милиарда, лечедор, и каза, че това е много важно за икономиката. Тоест този баланс между обещание и реално свършено. Надяваме се, има един проект на Европейския съюз. Ние също там предлагаме различни решения, идеи. Един от тези проекти е за... Той вече работи. Той е за глобален сателитен контрол на зони с термокамери, с дронове. Т.е. сателита, алгоритъм ще разпознава къде има някакъв проблем и след това вече с по-локален с дронове и с друга съвременна много технология, ще се установява дали това е вследствие на човешка дейност или са природни явления, каквито може да се случат. Така че е изключително интересно. Включително Европейския съюз обяви, че регулациите, които влизат в сила декември, целият Европейски съюз налага регулации на стоки, идващи от региона на Амазония, каза, че включително ще включи ДНК тестове на соята основно. Защото, нека да кажем, соята е основният проблем. Mm-hmm. Производството на соя, откакто соята успяха да я модифицира така, че тя да расте там, наистина причина на, така, на голяма част от тази дефорестация. И едно от добрите инициативи на Лула още в първия му мандат беше този пакт, меморандума за соята от 2006 година, който така беше доброволен, но много компании се съгласиха всъщност да оптимизират производството, така че по-малко земя да е по-доходоносна, така че да не се налага да с тези темпове да продължават да дефорестират, защото само да кажем, само за една година територия, колкото Белгия, бива изсечена само за соя. Тук и друг път в студиото сме коментирали, че обикновено при такъв тип кризи коренното население страда най-много. Бих искала да пуснем тук едно много интересно мнение. За своя близо век, откакто е жив, вождът Раони Метуктире е станал свидетел на драстични промени в амазонската джунгла. Той разказва в интервю за Bloomberg как човешката намеса е променила облика изобщо на целия този регион. Да го видим. Видеото. Благодаря. Раони Метуктире е вожд на племето Каяпо, коренното население на Амазония. Смята се, че е на около 92 години. Когато бях млад, джунглата беше наистина много красива. Ходех на лов и риболов с баща ми. Всичко беше в хармония и след това бавно, но сигурно белите се приближаваха все повече и съсипаха гората. Това, което виждам сега, не ми харесва. Ужасно е. От времето,
Когато е бил млад мъж, една пета от амазонската джунгла е изгубена. Най-големите съучастници на обезлесяването са човешките дейности. Дърводобивът, разчистването на пространство за пасища и климатичните промени. Около селата ни, около нашата земя има много ферми, пътища и язовири. Това са огромни ферми с много култури, които унищожават района. Те замърсяват и променят всичко. Около 2005 година темповете на обезлесяване се забавят, но се увеличават по време на мандата на Жаир Болсонаро, като президент на Бразилия от 2019 до 2022 година. Виждам, че обезлесяването се засилва. Ако властите, президентът и други правителствени лидери не предприемат скоро общи действия, ще имаме много големи проблеми. Ако тази тенденция продължи, още 51 милиона хектара ще бъдат изгубени до 2050 година. Това е район по-голям от Франция. Заплахата за гората се увеличава в затоплящия се свят. В световен мащаб горските пожари стават все по-често разпространени, като изгарят почти два пъти повече гора, отколкото преди 20 години. По-високите температури изрушават пейзажа и спомагат за съдействането на перфектната среда за по-чести горски пожари. Вожд Рони е част от 1,5 милиона души, коренно население в Амазония. Те защитават важни райони от разработване и държат нашествениците далеч. Само че това може да не е достатъчно. През 2023 година тропиците са загубили 3,7 милиона хектара първична гора. Това се равнява на 10 футболни игрища всяка минута. С тази скорост Амазония може да достигне повратната си точка и да превърне джунглата вместо в универсално поглъщаща въглеродни емисии в произвеждаща такава. Джунглата ще се превърне в савана, което ще подхрани глобалното затопляне и ще наруши валежите. Около 10% от Амазония вече не може да поддържа джунгла и се превръща в друг вид пейзаж. Какви разлики в политиките в Бразилия виждаме между тази водена от Жаир Болсонаро и това, което в момента налага Лула да Силва? И обратимо ли е негативното наследство от Болсонаро? Надявам се да обратимо. Само, че Бразилия днес е много по-различна, отколкото Бразилия преди 20 години, когато Лула дойде в първия си мандат. А и той беше различен човек, много по-енергичен. По-идеалистично настроен, което според мен е позитивно, защото той, нали казвам, в момента, той дори сега продължава да развива водно-електрически централи в Амазония, т.е. Бразилия не е престанала напълно да се възползва този ресурс, но самото им отношение е различно. Аз си спомням един цитат на Жаир Болсонаро, той каза: Амазония е наша, не е ваша. А първото нещо, което каза Лула на климатичните разговори в ООН, беше каза: Бразилия е обратно. Бразил из бак, Бразилия се връща и обяви, че отново е назначил така известния си, много популярен министър по околна среда, Марина Силва, която така много експерти сочат, че тя е човека зад неговите добри екологични политики. Това е меморандума за телеш, като как споменахме за соята. Така че очакваме, той по-скоро, те не са различни политики, а отново да се опита да приложи тези, които работиха и с които той успя да намали до 85% за 8 години в първите си два мандата. С 85% спря нивото на дефорестация, защото, както видяхме в това видео, това наистина се смята от повечето учени, че е истинския проблем там. Защото самите дървета чрез своята корона спират изпаряването на водите, отделно генерират пари. Аз наистина не съм климатолог, но мисля, че няма човек, който да не се съгласи, че има промени в климата. Или ако не го вярва, вероятно не е излизал през тези последни 20 години от къщи. Климата се променя. И това беше една от така много силни нитите точки в самата предизборна кампания на Лула като шампион. Но интересно е, че ти спомена, че фермерите могат да използват за комерциална дейност само 20% от своята територия, а вече 40% от територията на Амазония е защитена зона.
тя е за местни хора и всъщност много ми хареса това видео, защото наистина едно от най-добрите препоръки и това, което е показало през всичките тези години, че работи, е тази земя да бъде оставена да се управлява от тези местни хора. Те в момента, да кажем, в Амазония живеят около между 30 и 40 милиона. Трудно е да се определи. Има няколко големи града, но кризата, която в момента се случва, е толкова сериозна и така за това говорим сега за нея, защото много малко хора си дават сметка. Аз го разбрах едва когато отидох. При това го бях чувал, но не може да си го представя, но едва когато прекарах там няколко месеца работейки, видях, че всъщност реката е единствения им шанс за транспорт. До там не ходят пътища. Дори тези нелегални активности, за които говориме, те строят свои собствени нелегални летища. Толкова е доходоносен бизнеса, който те развиват, че те всъщност си правят собствени летища, толкова е необятна Амазония. Така че човек трябва да отиде там и да разбере колко всъщност е пагубно, ако нивото на водата падне. Това значи, че твоята лодка, а много често и къщите. Имаме още една снимка, да, можем да покажем на нашите зрители отзад, как точно изглежда така изсушената част на реките, на част от притоците и как лодките просто не могат да помръднат. Стоят където са оставени. Понякога предходната нощ ставаш и виждаш, че лодката ти вече не може да се движи. Изключително тежко е. Много аз лично съм виждал такива сцени с очите си. Сухия сезон, който би трябвало да е от юни до ноември, вече започва много по-рано, много по-ниско е нивото. И аз, когато бях там, съжаление, наблюдавахме подобни гледки. Това, което лично за мен, да си кажа нещо персонално, ми беше най-тъжно, че всъщност това е пагубно за тази популация от сладководни делфини, единствена в света, много уникални, известни като розовите делфини. Те, кожата им така изглежда леко розова от диетата, която имат. И те в момента, само онзи ден прочетох за 150 намерени така, на сушата и за много други, разбира се. Проблема се осложнява и от най-тежките пожари от две десетилетия насам. Повече от 62 000 квадратни километра вече са изгорени тази година. 95 000 диви пожара. И, открих някъде. Повечето експерти ги отдават на човешка намеса. Било то по непредпазливост, било съвсем умишлена, за да се освободи терен за всякакви други дейности. Да, когато Бразилия е една страна на големи неравенства. Когато част от, така, от обществото използва тези ресурси, за да живее в един много холен живот, а там наистина стандартът е по-висок, дори от който сме свикнали в Европа. Богатите хора са много богати, изключително. Нали? Те се придвижат с хеликоптери, с всичко е последен модел, нали? Всяко нещо е последен писък на модата, което те притежават. От друга страна има хора, които живеят с и под 10 долара на месец. Това са тези местни хора, които буквално живеят без нищо. И за това и толкова лесно организираната престъпност, нелегални мини, нелегално изсичане, както говорихме, вече все повече трафик на наркотици, трафик на оръжия почва да се случва в Амазония, защото няма как това неравенство да продължи. Хората винаги ще търсят начин. И ако този начин според тях е така привидно безобиден, т.е. просто да сечем гората, те ще предпочитат него, отколкото се замесват с организирана престъпност. Т.е. действително това предложение и тази посока за работа с местни общности, според мен ще даде най-добрите резултати и вече има толкова много неправителствени организации, толкова много проекти, така че лично аз съм оптимист. Оптимиста ми за една много голяма инициатива има на Световния фонд за дивата природа, WWF. Те имат един лейбъл FSA, призовавам всеки, който го види. Той е с едно дръвче и пише FSC, грешка. Това значи, че този продукт идва от гори, които са отглеждат се и се обработват по устойчив начин, не от място, което страда от тези страшни картини, които гледаме. Така че един глас, който чух много силен на местен активист, той каза: светът изяжда Амазония. И даде пример за това, за което говорихме, колко много нашия апетит за телешко, за соя, за царевица, също се отглежда много там в огромни количества, е виновен. И един от начините това да спре е ние да, така, да се ориентираме към други култури, които не... Защото принципите на търсене и предлагане няма как да ги така по естествен начин да изчезнат. Докато има търсене, ще има предлагане. Това е все едно да изядеш собствения си бял дроб. Някакси аз така си... Това правим в момента, точно. Много ми харесва тази аналогия, защото е действително... Но наистина, докарването на Амазония до ръба на необратимата точка поне събужда самосъзнанието и общественото внимание. Наистина в момента почти всички големи медии по света се занимават с темата, което може би е на позиция
позитивна черта, че ще се насочи все по-голямо внимание, а и капитали към спасяването на Амазония. Много благодаря за този коментар.